Срещите от застъпническата кампания по проект Образовани млади хора, защитници на човешките и гражданските права в област Шумен продължават. Тези срещи помагат всъщност да видим, че администрацията се опитва да прави нещо и е готова да приема нашите идеи. И на предната среща действително това разбрах, това усетих. Младите хора са нужни на администрацията, както са нужни във всяка една друга област. Техните идеи, техните амбиции, макар и да нямат опита, те трябва да го добият, за да ги развият съответните амбиции. Аз като един млад човек смятам, че е хубаво да останем в държавата, в страната, в града и да подпомогнем за развитието, за бъдещето. Ние имаме много нови идеи, много сме така предприемчиви, по-смели в някои неща и все пак всичко, което можем да допринесем, ще допринесе за едно хубаво обогатяване. Това е хубавото нещо. Младежите се срещнаха с представители на община Шумен и представиха своите идеи. Идеите им са страхотни, смятам, че са приложими. Всъщност има доста примери за млади хора, които вече са в общинска администрация. Смятам, че млади хора винаги ще има нужда да бъдат в която и да е администрация или структура. Доказано е, че има всъщност млади хора, които се допускат в образователни институции, в общинска администрация. Хубаво е, защото всеки млад човек има нова идея, идват с нови знания, където един човек с стаж и нали, достатъчно натрупан опит, всъщност може да научи нещо ново от младия човек, както и младия човек ще научи пък изключително много от човека с по-голям трудов стаж. Според участниците в проекта, ако се предостави възможност на младите да работят и да са ангажирани с администрациите, така може би младежите ще останат в България. Няма да се откажем. Това, че днес не сме успяли, не означава, че след една седмица няма да има промяна. Ще се борим до края. Няма да се откажем, защото искаме да дадем шанс и да помогнем на младите. Защото ние, младите, сме ключът към успеха и развитието на средата, която живеем. Ние младите можем да променим много, стига да искаме. За да искаме, трябва да имаме мотивация и ние искаме да бъдем мотивацията към нашите приятели в околността. Основната цел на проекта Образовани млади хора, защитници на човешките и гражданските права в област Шумен е да се повиши гражданската активност сред младите хора. 61% от младите хора, които анкетирахме по време на един от етапите на проекта ни е, че смятат правото на живот като основно човешко право, на второ място правото на избор и правото да бъдат избирани. Тоест те са мотивирани да участват в обществения процес, просто по-възрастните или администрациите трябва да подадат и ръка на младите хора, за да се осъществи тази комуникация през нов информационен канал, което ние се опитваме с този проект да направим. Проектът помага на младите хора също така и да развиват личните си качества и им вдъхва кураж за бъдещи успехи. Проектът ми помогна да развия собствените си умения в дори ораторството, но и това да мисля, да предлагам това, което аз мисля, да го изложа на преден план. Мисля, че ще продължа да се развивам в подобна посока. С какво ти помогна на теб този проект? На първо и може би най-важно нещо за мен, освен нали, популяризирането на младите хора, участването им в обществения живот на съответната община, ми помогна с това, че се научих да преговарям. Научих се да преговарям, да изказвам добре своята теза, да я защитавам, да мисля не само за мен като лично, а за част от една голяма група, групата на младите хора. Научи ме да бъда отговорна, дисциплинирана и да изявя това, което искам. Проектът ме научи на преговор, на търпение, понеже съм лидер на тези млади хора. Все пак, понеже съм се включвала и в други проекти, знам как да изслушвам другите страни, докато тук, понеже сме събрани и ученици, и студенти, имаме нали, както допирни точки, всъщност така имаме и малко по-различни интереси двете групи. Но пък успяхме да намерим един баланс, който всъщност би бил полезен и в следващи такива билото срещи или занимания с подобен тип дейности. Предстои още една последна среща на младежите с представители на областна администрация.